Здравейте, дами и господа! Аз съм Деян Лазаров и добре дошли в канала Gamer Play. Деветото нещо в поредицата Опитай и оцени е Лава Бер. Името на този вкус Лава Бер е Orange Magma. Ето, може да видите по-наблизо как изглежда бутилката. Гледайте до края, за да разберете каква оценка ще му дам от 1 до 10. А сега, нека да го опитам. Има вкус на портокал и аз лично не харесвам много сокове с вкус портокал, но този ме впечатли. Не харесвам много как изглежда на външен вид и за това ще му дам 6 от 10. И това беше видеото. Ако ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да сложите лайк. А от мен, чао!